Здравейте на всички! Искам да ви съобщя, че на 8 август ще се състои грандиозен рожден ден на принцеса Йоана. Нейни родители са прекрасните Веско и Мария. Тържеството ще се състои в ресторанта при Бати Любо в село Бояджик от 18 часа. От името на родителите каним всички познати, роднини и приятели да отпразнуваме заедно това прекрасно тържество. А за веселата част, разбира се, ще се погрижа аз, Руслан Мюзик и Бенд. Очакваме ви! 8 август, ресторанта при Бати Любо, село Бояджик. Беби гър цяла да си форма, топано толкова латно, зем елегантна, толкова видна, бомбонка, искам да те ловна. Беби гър от ме родава, то парно мой ме те чуми дава. Елегантна, толкова видна, бомбонка, искам да те ловна.